ページ。Yeah. Oh yeah. Movie Pack Secret Editions. Значи, тук сме с Movie Pack Secret Editions. Това е basically Konami иска да издои хората до последно. Първо беше Movie Pack, какво беше? Gold. Не. Или беше. Да, май е Gold. Gold, после е Ultra. След това е Ultra и сега Secret. Има абсолютно едни и същи карти в този сет. И в 3 сета са едни и същи карти, и в 3 сета се търси само една карта. Blue Eyes Alternative. Да, Blue Eyes Alternative. И като цяло и не се надяваме на тази карта, но много са пане, но сега ще видим, не знам. Обаче, какво са пане, ще е секрет. 9 пака. Чай, 9 пак, не, 3 кутийки по 9 пака, вътре имаме промото, сега ще ги видим какво са пане. Пакчетата. Его е, Crystal Dragon. Ето ги то. Чай да ми кубишня. Пише. Къде е схемата тук? Отвори е. И още един кубичен. Конечно. О, oh, е. Yeah. Dark Magician. И Obelisk the Tormentor. Така. Да, сега. Знаеш какво? Ще отворим ли това промо да ми поема? Първо промо пиш. Не да? Хубаво, добре. Да, отворим с контент са падна. Има... Предполагам, че са Crystal Dragon, Blue Eyes, White и Slifer. И тука, мисля, че има още един Obelisk. Промотата са от Rare, не знам какво. Защото да има разлика, бе, човек. Да. И сега вече тук сме. О, е. Цък. Сигурно няма да е много дълго това клипче, но сега ще видим какво ще стане. Айде пари. Аз. Това пак си хареса. Да, ми какъв смече в кара ще сня. О, е. Нео Буай, Ultimate Dragon. Silver Gadget. Buster Gundam the Cubic Behemoth. Сиати Гардиан и Кайзер Ворсрейд. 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 Това е някакъв, чакай, това е някакъв фюзън между Кайзер Хорса и Ворсрейд, ли? Какъв фюзън бе, брат, да виждаш някакъв. Виж ги, че се слият яко. Мисля, че някакъв ефектът му е такъв. If you control no monster, you can special summon this card from your hand. If this card destroys an opponent monster by battle, this card gains special attack. If this card is destroyed by battle, the monster that destroyed loses 500 attack. Says 500, хайде да не е 500. Да, сложи ги там. Сложи го това Blue Eyes, да се вижда. Ето го, Palladium Oracle Mahat. Значи за нас не е шорт принт толкова. Dark Grnex the Cubic Beast. Grnex. Blade. Не, ще си. Celtic, да, пак. И Lord God of Fierce Knight. Пуп. Цяло паладио. Пуп. Слайфер за Sky Dragon Secret. Супер. О, oh, е. Yeah. Още един. Супер. Ти лут ли си? Е. Dimensional Sphinx. Dark Horizon и Dig of Destiny. Dig of Destiny. Покупават тия. Стордик. Cubic Rebirth. Unfection of the Cubic Lords. Unfection of the Cubic Lords. Това фокусираме. Dimension Reflection. Chaos Form. И Pandemic Dragon. Chaos Form. Пуп. Cubic Rebirth пак. Dark Magic Veil. Dark Magic Veil. Counter Gate. Уе? Crimson Nova. Trinity of Dark Cubic Ward. И Berry Magician Girl. Следващия пак. Final Gears. Final Gears. Clear Kuribu. Chocolate Magician Girl. Doom Drangadri. И Cubic Mandala.
този мач да бей Роман Рейнс. Обаче два Нео Буайз. Да. Crimson Noah, The Dark Cubic Horde. Butter Gunnel Cubic Behemoth. Dark Games Behemoth. Sentry Soldier of Stone. И Kiwi Magician Girl. Kiwi Magician Girl. Следващия пак. Cubic Karma. Final Gears. Dark Magician Girl, човек. Виж, секрета колко яко изглежда. Брат! Yes! Бай са търните в драга, чек! Скара ми ако, чек! Брат! Дай слив! Моля ти се в живота, нямам слив сега в момента, ще го сложа някъде в после. Вау, yes! Кай честно, човек. Так му се бях притеснил. Не успяваме да го изкараме от три бокса. И то след Маджишънката. Защо не го очаквах. Такъв сложих да е да, такова. Не го видях, ти се развика, брат. Какво стана? Заповядай, колега. The final pack of Destiny. The final pack of нашите. Тук сме. Silver Gadget. Сега един KS Max Episode Pack. Deep Ice Track! Yes! Yes. Вулкан Драгон, кубик нещо си, още кубик нещо си и кубик манда. Да, Deep Eyes-а мога да го дадеш да го видим. Пуп. Така. И тук мога да правим бърз рекап. Сега тук за един бърз рекап. Значи, супер много се изкърсих с това потънтив как влезна човек. Бай. Малко по-валюбъл карта. Но това е най-валюбъл карта от целия сет. Да. Значи, Alternative Deep Eyes-а не вярвам. Не знам дали е много валюбъл, обаче като цяло яка карта. Yes. Два Нил Blue Eyes Ultimate Dragon. Но е гарен той и мога го изкара с Waking the Dragon или това, да беше още мога. С Waking the Dragon мисля, че мога го изкараш. Dark Magician Girl Secret Rare. Yes. Palladium Orker Mahat също. Chaos Form, Dark Magic Veil и Slifer-че на Sky Dragon. Тук влезнаха както трябва на Secret. Yeah, чао. Ти ме да забравя ли във вас? Не, сега. Добре. By the power of Grayskull, I have the power!